обадиност. Използвате деградирали измамници, ходите по клубовете и се мислите за огромни красави. Не искам да ставам психолог, имате липса внимание и аз какво? Слушайте Пасти Ламера. Копеле, достатъчно се изсмях. Виждам, че знаеш годиш в пока как пожат. Кажи ми, това не е ли игра? Да не ви да ви засегнах. Брат, предлагаш ми амфетамини и такива. И аз пак ги избегнах. Пусни цигарата. Нещо време на никой не може да каже здрасти. Или рапете, ходете и аз ще пасти. Изгубих всякаква надежда. Нещо време за блуденици като впрежда. Ти ми шефа. Останай се бе народе, какво живееш? Тази прототия дори вече не можеш да се смееш. Вече всеки мисли да замине към чужбина. От 96-та година, доста време отмина. Комунисти! Срамете се бе пъхове негодни. Абе Сидеро, доста доза взимаш, я малко се кротни. Тука слагам малко пауза. Тия рими да носа за гъби добра кауза. Учи, педерас! Ако сложа тука малко лигавня, как да ти кажа мой, ти песма няма да се извиня. И аз какво да направя, че си бед бой. Бро, виж си лицето, по-гносни в гной. Ставам досаден вече, спирам до тук. Искате да слушам чалга? Не мерси, предпочитам да съм глух. Тук някъде има напоена бе, сега какви бате? Чудило, това се нагали. Ох, момичета, с този с който се бахам беше 5 сантиметра.